Звука на звънче се разнесе в стаята. От парпорещите коли и загряващо до краката ми слънце, едни котешки лапички се промъкнаха през тях. Продължиха през гърбът ми. Този звън изненадващо се съчета с мелодията на една китара. Мелодия от песен, която всеки, когато чуе, може да си стане ник. Ерик Клептън, You're Wonderful Tonight. Глеждайки във времето, както климатично, така и от годините в живота ми, изпитвам наслада. Насладата от емоции, на които съм благодарен, че имам приятели, мечти и любов. И точно тези три неща ме накараха да напиша в листчето си моето новогодишно пожелание. След това го мушнах в някое парче от баницата. И нали знаете, домашна, преди малко изпечена баница, направена от твоя другар, който може да наречеш с повече от един прякор. Именно от този момент разбрах какво е усещането всичките приятели, както и аз, да бъдат рок-звезди. Едни от любимите ми моменти, разказвайки си заедно, започнах да свързвам един с друг и се удивих от задружността и обичта между всички. Другото, което забелязах, е, че голяма част от разказите ми започвах с думите: "Дай ми так! Снимам специално за Екстрим канал на щатите!" Спомняте ли си, когато бяхме с буса на... Светът, в който живея, с горд собственик на едно зелено бусче Volkswagen Transporter T3. То винаги ще бъде 2 години по-голямо от мен. 1983 година е произведен. Никога не ме е оставил на пътя. Винаги стигнал от точка А до точка Б на картата на България. Но винаги изпълнени с приключения и много емоции. Когато и да сме тръгвали някъде, рок-концерти, вили, планини, реки, хижи, морета, близо 50% от изкарването е било по време на пътуването ни с буса. Времето е в разгорещената част на лятото, юли месец. Вечерта тръгваме за каварна рок-фест. Минимум 3-4 дена само китари, барабани. Плаж, мента, бира, рок емоции и вълнуващи моменти. Място, на което виждаш най-много приятели, познати, техни приятели, запознанства, мацки, рок легенди. Заглъхване на ушите от морската вода, въргаляне по терена, уливане с питиета, скачане от скали. Какво мислите за Брус Уилис след 13 години? Ще се премести да живее някъде другаде, в Европа. Но не съм сигурен точно къде, мисля, че в Монеко. Даже батковците бяха яли и пили с една рок легенда като Томи Ли, Гиздър Бътлър или Стил. И точно такова изживяване ни предстоеше. Вече сме се разбрали, че в 11 часа вечерта тръгваме от квартал Надежда. В 11:30 трябва да вземем още 2 души от хотел Плиска и да продължаваме за каварна. Въобще всички много се вълнувахме от поредното пътуване и изкарването на фестивала. Това е от тези събития, които се разказват много дълго време. Заради тези събития съм щастлив, че имам другари, с които да ги изживявам. На хотел Плиска взехме момче и момиче. Той беше най-едрия спътник и затова седна отпред при мен. И тръгваме. На буса закачено едно знаме, което се вее от порива на скоростта. И след като пристигнахме, се беше раздърпало по конците на краищата му. Но все пак, върху него имаше 3 от нещата, които харесвам ужасно много. Черно знаме, с Washburn Dimebagска китарка, огън зад нея, бодлива тел и надпис Пантера. Нямахме представа, че се започва едно от най-забавните ни изживявания, което стартирахме с 8-часово приключенско пътуване. Всички бяхме се екипирали подобаващо за рок концерт. Рок фанелки, камуфлажи, гривни с черепчета, 3 стека с по 24 бири в кенчета, менти и други алкохолни напитки. И нито едно шише с вода. През тези 8 часа и нещо спирах на почти всяка бензиностанция. На много отбивки за тоалетна, защото изпитата и купена по пътя бира си оказа своето влияние. Вече сме излезли от София. Пътуваме час и нещо в посока за Варна, по магистрала Хемус. Бусът тече истинско парти, все едно сме в клуб алкохол неделя вечер.
Любимо наше заведение, което е заемало голяма част от хубавите ми години. Возиме се, смееме се, атмосфера сякаш сме във влаково купе, пътуваш с много хора. Защото капацитета на пътници в буса е 8+1. Движейки се по пътя със средна скорост от 90, 100, 110 км в час, понагорно развивах около 60, но по наклон можех до 130 км в час, но вътре започва да свисти, все едно си на първите самолети, което е необходимо да пилотираш с кожената кафява каска и очила. Магистралният трафик беше спокоен. Криволичайки по пътя, наближаваме левия завой на отбивката за Правец. Светла нощ. Небето изпълнено с звезди. Малките вилни зони покрай пътя. Голф игрището се вижда. Наближавам тунела Правешки ханове. Явно скоро беше ремонтиран, защото вътре светеше като в град. Купона си тече в буса, а скоростта му леко се намаля. Поддържам ми. Усещането, когато се вожиш в него, е като на кораб. Смеки и плавни поклащания през неравностите на пътя. В този момент изведнъж спря музиката. Светлината от фаровете. То направо и двигателя изгасна. По инерция се движиме към края на тунела, а след него перелина от тъмнината на Стара планина. Всички замъкнахме и започнахме да се чуем. Какво стана? Но защо спря музиката? Абре, фаровете изчезнаха. Двигателя не работи! Бързо вадете телефони, запалки и фенерчета, че сме на магистрала, да не ни отнесе някой тир. Митаче, замери на акумулатор! Става късо с акумулатора! Батники. Отбих в аварийната лента на границата от тунелското осветление с тъмнината на Балкана. Едни се затичаха назад по пътя на 15-20 метра, за да сигнализират. Другите започнахме да разчистваме около до шофьорската седалка. Под нея е акумулатор. Без да се замисляме, го поляхме с 2 кенчета бира. Изпидихме го. Тогава беше и момента, в който разбрахме, че освен бирите и алкохолите с нас, нямахме нито едно шише с вода. Това да тръгнеш на дълъг път и да не си взел едно шише с вода е престъпление. Оказа се, че най-ядри от нас, който седи до мене, на седалката над акумулатора. По време на преминаването на неравностите на пътя, металният ти корпус допира двете клеми. Става късо съединение. Взех една гумена стелка и я сложих върху клемите. Оправено! Продължихме. Тошко си попътува и излегна върху багажите най-отзад на бус. Разбира се, и там вече, след като пристигнахме, още какви приключения ни се случиха, но това са други истории. И тази случка ми се въртеше в главата, когато държах листите химикалка на тази нова година за баницата с късметчетата и написах: нека всичките ти приятели да продължават да бъдат рок звезди.